Защитен избор не е място за захаросани обещания, а за яснота, защото обикновено решенията струват време, нерви и пари. Когато на човек му предстои ремонт, покупка на кола или имот, много често се случва да чува едни и същи изречения. Довери се, всичко ще бъде наред, не се притеснявай. И на теория няма проблем с това. Няма проблеми с доверието. Има проблем, когато доверието се заменя от реалната преценка и проверка. Тоест, накрая разбираме, че понеже искаме да мине процесът по-лесно и по-бързо, ние не сме направили правилната проверка, не сме задали правилните въпроси и не сме изискали от човека от другата страна да ни даде структуриран отговор, за да вземем ние нашето информирано решение и да знаем дали наистина да се доверим. Това води до скъпи грешки на финала. Не е нужно да си експерт, за да се защитиш. Трябва ти рамка, която да следваш. И кои въпроси трябва да зададеш, за да си сигурен. В следващото видео ще разкажа една реална ситуация. Ако ти е станало интересно, знаеш какво да правиш.